Смокинята намира широко приложение в народната медицина, благодарение на изключителните си полезни свойства. Основно се употребяват листата и плодовете на дървото. Здравни ползи на смокините. Смокините са познати на хората от векове. За лечението на десетки заболявания, свързани с храносмилателната, репродуктивната, ендокринната и дихателната системи, народната медицина е използвала смокини, екстракти или компоненти от смокиново дърво. Плодът смокиня съдържа захар под формата на лесно усвоимите за организма глюкоза и фруктоза. Също витамини А, В1, В2, С, целулоза, пектинови вещества, протеини, органични киселини. Водната и млечната отвари от плода имат полезни свойства и се използват при възпаление на дихателните пътища, простуда, а като гаргара при възпалени венци и ангина. Смокинята е полезна в профилактиката срещу хипертония в случаите на венозна недостатъчност. Тя съдържа финицин, ензими, които намаляват съсирването на кръвта. Плодът понижава силното сърцебиене, отлично кръвообразуващо средство е и има лек слабителен ефект. Полезен е при анемия, при заболявания на черния дроб и дълака. Богати на антиоксиданти, смокините зареждат човешкото тяло с голямо количество антиоксиданти. Окисляването засяга всички системи в тялото и води до сериозни заболявания. Високоантиоксидантните храни, като смокините, спомагат за избягването на тези проблеми. Някои сортове смокини имат повече антиоксиданти от други, но като цяло повечето са богати на полифеноли, които помагат в борбата с оксидативния стрес. Проучвания показват, че сушените смокини са по-добър източник на всички полезни съединения от пресните, но изсушаването трябва да бъде естествено и без допълнителна обработка. Антибактериални и противогъбични свойства. Смокините действат като естествен антибактериален и противогъбичен агент. Две проучвания, проведени в университети в Малайзия, показват способността на екстракта от смокини да се бори с устни бактерии, различни гъбички и микроби. Източник на калий, фибри и други полезни вещества. Калият и фибрите са изключително важни компоненти за здравословното хранене, а често не приемаме достатъчно от тях. Похапването на малко смокини могат да помогнат да се справим с недостига им. Фибрите са изключително важни за здравето на сърцето, храносмилателната система и поддържането на добро тегло. Калият се намира във всяка клетка в тялото и е от съществено значение за поддържането на нормални телесни функции. Сушените смокини осигуряват също и манган, магнезий и калций, които при суровите са в значително по-ниски количества. Така че няколко сушени плода от време на време като следобедна закуска ще ви помогнат да се здобиете и с тези полезни елемента. Здравни ползи от смокиновите листа. Ако имате достъп до смокиново дърво, което не е третирано с препарати, може да се възползвате от ползите и от листата на дървото. Те могат да бъдат изсушени и направени на чайове или екстракти. Антиоксидантни свойства. Проучвания върху плъхове показват понижаване на кръвната захар, ако им се дава екстракт от смокини. Същият ефект се наблюдава и върху холестерола. Плодовете също имат ефект върху диабета, а противовъзпалителните свойства нормализират много телесни функции, понякога повредени вследствие на заболяването. Спомагат при рак на кожата. Листата от смокиня доставят биоактивни съединения, които участват в борбата с свободните радикали. По проучвания са използвани съединения от състава на листата на смокиня, за да се разработят подобри форми на фотодинамична терапия за лечение на някои видове рак на кожата. Борят се с бръчките. Екстрактът от листа и смокиново дърво успешно се използват за борба с бръчките. Кремовете, които включват тези елементи, показват значително намаляване на дълбочината на бръчките благодарение на антиоксидантните си свойства. Има твърдение, според което кремове с смокини помагат при акне, хиперпигментация и дори лунички. Млечен сок от смокини. Млечният сок на дървото, при вътрешно приемане, допринася за отделянето на пясъка в бъбреците, помага при тумори. Пресният сок действа благоприятно при анемия. Листата и корените на дървото се използват при пикочно-каменни болести и цистит. Хранителна стойност. Хранителната стойност на смокините се изменя, според това, дали те са сурови или сушени. Сушените са няколко пъти по-калорични.
противопоказания. Хора с чести кожни алергии могат да имат реакция при допира с плодовете, ако ги берат, например, затова е добре да сте с ръкавици. Страдащите от диабет трябва да бъдат предпазливи, когато консумират смокини, тъй като плодовете влияят върху нивата на кръвната захар. Това важи и за хората с диабет тип 1, тъй като смокините могат да променят ефективността на инсулина. Консултирайте се с лекар, преди да включите смокините в менюто си, въпреки добрите показания при диабет. Смокинята е противопоказна при остри възпалителни процеси на стомашно-чревния тракт.